Сега ще ви покажа една тренировка, кратка, която е подходяща за след раждане. Не знам точно колко време след нормално раждане, тъй като аз имах секцио. В момента съм 2 месеца, 2 месеца и 1 седмица. Точно. На здраве, Дани. Благодаря. И правя тези упражнения, които са по-скоро разтягане, отколкото упражнения, тъй като за секцио не е препоръчително да се тренира преди 3-я месец, преди са минали 3 месеца, като до тогава най-добрата тренировка е просто ходене, тогава когато жената се почувства добре и толкова колкото се чувства добре като разстояние и като темпо. Въпреки че ми се искаше по-рано да започна, моята лекарка ми каза да изчакам поне 3 месеца, преди да започна някакви по-интензивни тренировки. Както ви казах, сега разходка и ето такива разтягания, които ще ви покажа, са подходящи и укрепват мускулатурата, която е доста разхлабена, така или иначе. И точно това трябва да се изчака, защото все пак 9 месеца се е разширявало всичко. Нужни са поне още 9, за да се събере. И тогава вече може да кажем, че си както преди и в същата форма и да тренираш по същия начин. Сега тези са съвсем леки упражнения, разтягания. Как да застана така, може би е по-добре. Като започваме с котешкото гръбче. Дишваме. Издишваме. Така. Това може да го правите 10-15 пъти според вашата нужда и вашето време, разбира се, защото с бебе времето е ограничено. Аз сега не знам кога всеки момент може да ме повика Давид. Така, продължаваме нататък. Както сме така, можем просто да се отпуснем назад. Ръцете изпълваме хубаво напред. И така се получава едно много приятно разтягане, ето тук в целия гръб, което е страхотно и особено когато кърмите. Гърбът и вратът, раменете доста се натоварват. Затова и тези упражнения са много добри. Аз просто усещам и как тук лопатките ми се отпускат и ми действа много добре. Може да стоите така, колкото ви е приятно и съответно в колкото време имате. След това правим ето това. По същия начин с времето за стояне, колкото толкова. Дани, мен ли снимаш? Не. Да, снимам те. Добре. Правим същото нещо и на другата страна с ръчичката. И след това, както сме си така, продължаваме. Ето това. Също за раменния пояс е едно много добро упражнение. При мен доста пука, въпреки че преди това си го правих няколко пъти, но продължава да пука. Така. И за вратлето можем съвсем спокойно отпускаме ръката, не натискаме на всяка страна. Ако се чувстваме добре и с кръвообращението, започваме и ето такива кръгчета, просто колкото можете, защото при мен специално това нещо е доста болезнено на двете страни. И с това аз ще приключа, защото мисля, че е достатъчно. Нали ви казвам, правите си го толкова дълго, колкото искате и е напълно достатъчно за този момент. Една хубава подготовка е за по-нататъчното ви натоварване, което казах ще се случи
след няколко седмици до месеци, според състоянието на жената. Важното е да следвате тялото си, да следвате съветите на вашия лекар и да започнете тогава, когато той ви даде зелена светлина. Защото наистина това е една не за подценяване операция и е важно да се възстановите добре след нея. Достатъчно натоварване имате и с бебето, но пък, както ви казах, тези упражнения, ако тялото ви го позволява и лекарят, помагат и за отпускане, за релаксация. Надявам се да може да ги използвате, да са ви полезни. Друго, което исках да ви кажа е какво може да правите веднага след операцията. Още на същия ден, това е дишането. Като дишането е дълбоко през носа. И издишвате дълбоко през устата, като аз сега го направих дори по-бързо, трябва да е по-бавно, нещо такова. Така може да правите по 10 пъти на ден, 10 поредички, колкото пъти на ден искате. Винаги може да го правите, дори когато сте с бебето в леглото. Много помага за прибиране на матката, мускулатурата, укрепване на тазовото дъно. Освен това нещо, няма малко насам, ако обичаш, мамо. Нещо, което също ми препоръчаха в болницата да правя. Веднага след като може да го правите, може би седмица след операцията, е за гърба. Ето, така лягате и изтегляте. Виждам ли се, мамо, добре? Да. Гледай да се виждам аз. Така, хоп. И това упражнение е първото упражнение, което може да започнете да правите след раждане и след секция, съответно, за гръб. Страхотно е. Просто е тук за долна. Аз в момента в долната част го усещам, може би кръста, може би кой каквото има нужда. Това му влияе, това усеща. Така, това беше, ето аз се изправям така на... Много е важно да се изправяте с лактите, да се подпирате, за да не напрягате коремните мускули, които все още са, нали, са събрани, в момента те са ето така. И ако сега ги напрягаме, те остават ето така и много по-трудно се възвръщат. Те така иначе никога не се възвръщат в формата, в която са били преди бременността, но могат да се върнат максимално. Стига да правим каквото трябва. Така, това ми бяха казали в болницата след секциото. Друго нещо важно. След това. Добре. Това правих аз. Да, и още едно нещо. Знам, че имаше нещо. Ето, пак както сте легнали. Ето виждате, лягам си така с лактите. Никога не напрягам корема. Лягате си и си изпъвате единия крак. И почвате напред, шпиц, контрашпиц, шпиц, контрашпиц. Това също го правите по 10 пъти с всеки крак. Това пък било хубаво, ми казаха, за отвеждане на излишната вода от организма. Както знаете, жената доста вода натрупва през бременността. И с това упражнение помагаме водата ненужната вода да се изхвърли от организма по-лесно. Друго, което пък ми каза акушерката, която идваше вкъщи, някакви такива ежедневни дейности, които се правят някакси между другото, но всъщност били много добри точно за тазовото дъно, укрепването му след раждане. Извинявайте. Всички тези неща може да си ги правите, както ви казах, вече седмица след раждането, след секцията, като се почувствате добре. Просто ето е така, както, нали, бебето да речем е тук и вие си заставате в тая поза, си играете с бебето и така тазовото дъно се освобождава. Аз в началото, особено наистина, като го правих това нещо, усещах огромно облегчение. Просто дори не знаех, че ми е толкова натварено тазовото дъно до момента, в който не го облегчих.
Другото е обратното на това. Просто заставате като в мост. Ето, така. Просто стоите. Не правите това упражнение надолу, нагоре, където се стяга дупето. Просто така стоите, защото по този начин също тазовото дъно е освободено. Всичко, което в принцип ляга отгоре му, в момента не е отгоре му. И то си почива. Ето така си стоите колкото можете. Супер освобождаващо е. Друго нещо е важно да си ходите изправени. Така. Не така напъчени, не така напъчени, не така прегърбени, а хубава изправена стойка. Горди от това, което сте постигнали, а именно износването и раждането на вашето дете, което наистина е много. Още едно нещо, ето може да стоите така, ще се виждам ли, маме? Ето така, ако може да стоите, ме е малко трудно с баланса. И затова не съм ми го правила, но ви го казвам, защото на някой може пък това упражнение да пасне. Което не е упражнение всъщност, просто са си някакви ежедневни моменти. Ето така, ако може да стоите. Защото по този начин автоматично оставате изправени, искате или не. Значи важно е да кажа, както и моята акушерка ми каза, тези всичките неща не е нужно да ги правите всички, всеки ден с голяма продължителност. Може да направите 3 на ден и това е напълно достатъчно. Ще ви се отрази чудесно. Въпросът е да не се стресирате, да правите това, което на вас ви е удобно в този момент. Надявам се да съм ви помогнала с тези леки упражнения, раздвижвания. И ако имате въпроси, моля, задавайте ми ги. Чао!